68-ма бригада специални сили участваха в съвместна операция с гранична полиция в района на Малко Търново, едва на 6 км от границата ни с Турция. Тактическата група за специални операции демонстрира работата си по залавянето на мигранти в полевия лагер и на различни секретни постове, разгърнати на 6 места и 2 разузнавателни патрула. Демонстрацията се проведе в присъствието на вице-премиера по вътрешната сигурност и обществен ред и министър на отбраната Красимир Каракачанов. В момента имаме контингент от 50 военнослужащи, около 50. Този контингент е разделен на бойни формирования, щаб, обслужващи сили и средства. Ежедневно бойните формирования са в един ротационен цикъл, който беше обяснен. Едни са на местността, изпълняващи задачи като секретни постове, като разузнавателни патрули. Други са в дежурство като сили за бързо реагиране и трети почиват, защото действията са 24 часови. В много случаи надхвърлят тия 24 часа. И то с доста часове, особено когато се изпълняват реални задачи, така че момчета са изключително натоварени. Но все пак ние сме тук, за да покажем на всеки, че тук започва България и тук започва Европейския съюз. Сред основните задачи на военните сили са директни действия, военно подпомагане и противодействие на тероризма. Само за изминалия месец служителите от специални сили са предотвратили навлизането на 232 мигранти на българска територия. Този брой е значително по-малък в сравнение с изминалите 2 години. Намаленият мигрантски поток е благодарение и на реализирането на оградното съоръжение на границата с Турция. Тя бе основно изискване, което вице-премиерът Валери Симеонов постави пред правителството, за да подкрепи кабинета в началото на мандата през 2014 година. Това бе негова кауза и основна заслуга съоръжението днес да го има. Значи, при всички положения защитно съоръжение играе своята роля. Най-малко поради това, най-малко казвам, че то в значителна степен затруднява влизането навътре на територията на страната. От друга страна, при планирането на нашите действия ние също съобразяваме къде е защитно съоръжение и то ни помага така си планираме действията, че за мигрантите да не остават много възможности. Тоест ние съдействаме на гранична полиция, когато те се обадат и кажат, че са забелязали, че са преминали мигранти, тогава вече и ние се включваме в тяхната операция. То определено има ефект от тази ограда, защото това е нейната цел, според мен. Да възпрепятства и да ги забавя и да ги задържа да преминават по-лесно в нашата държава. De facto, гранична полиция и военните си вършат перфектно работа, за да може хората тук, местните, да живеят спокойно. Що се оказва влиянието на оградата, факт е, че наистина тя възпрепятства и затруднява всеки онзи, който е решил да мине държавната граница. Командирът на 68-ма бригада специални сили, бригаден генерал Явор Матеев, сподели, че военнослужещите имат нужда от нова техника и екипировки. Разбират, армията отражение на обществото не е никак лесно и на държавата. Естествено имаме нужда от нова автомобилна техника. Стана вече въпрос. Средства лична за индивидуална защита, за лична екипировка, средства за разузнаване, най-вече прибори за нощно виждане. Така че много се прави, но и много очакваме. Особено след като ставим командване на силите за специални операции на българската армия. За да присъства на демонстрацията в Малко Търново, министърът на отбраната Красимир Каракачанов пристигна от София с военния самолет Спартан, заедно с цяла свита журналисти. Докато служителите от специални сили имат нужда от техника и екипировка, за да защитават българската граница, се похарчиха държавни средства, които можеха да бъдат използвани по предназначение.